Усмехни се, че има кадро. Едно отвиване за риба сега. Тоти пари, не, то пак взема извади. Кой е по-дълъг сега? Ще засечи. На дългия кой? Който е по-дълъг, повече защото е убил последния месец. То май е години, ама... Клиент. Излязали тук две брони. Две брони носят. Абе, тук е едно... Трябва да е свалена и дори... Свалена са. Абе, тук е едно да погледнеш. Трябва да е свалена и дори... Как винаги казват това да почва, ти стои чака. Свища. Тук, да. Кой искаш да държим на Ето той си мисли бидон, ама просто ми на земята. Един бидон ми излив, а вика долу мише. Аз сега изкарах тази. Това е тук, руме го мага да стоя. Грей бирата! Бира! И само долу, Ето сега шапката се служа на чилката. Не е моето казано, като го залепите, оттърване от него няма. Голям да порасне. Бакшиш. защото малък, нали? Остави полицайци толкова графия. Не, трябва. Как ти знам кой е? Петьо, брай салата от чушки. Чушки, луки, газ. Ама тихо! Ах, бе! Да, го вземеш доста. Оле, прости, ще ги да Аз го снимах вече. Вече го снимах. Ария, на здраве, Ария. Айде, на здраве. Какво ще кажеш? Няма да какъв човек е това? Няма да си звонил, бе. После къде се гледа, бе? В YouTube? YouTube, къде? Драганово 2 там. Драганово 2, 3, 4. Ама... Няма и у нас, бе. Кой? Не проверява до мен. Има, аз съм я служил там. Ще да не снимки в детството тогава. И сега... Абе, там е на... Юмчета се събират къде са? А няма ги днеска. Това посема паркинги. Драганово е близка дистанция. Виж, направи го това да е по-голяма. Вила, че по сняга е, кой е таван да ти не празя мой спор. Кой е таван да е? И много се напиха. И много се напиха. Кой? Аз не пия по-близо. Купих друга кола, не е купил. То доста